И какво става, хора? Аз съм Ани Геймплейс 11 и сега чакам да ми се изтегли един сървър на МТА, т.е. на MTA или Multidev Auto, или на най-лесен ваш език GTA San Andreas Multiplayer. Та сега ще изчаквам да зареди и да почвам да цъкам рейс в сървърчето. И, да. Сървърчето е рейс, както казах. Рейс Deathmatch. Регистър. Quickfighter. Окей, не мога ли да се регистрирам? Окей. Окей, засилвам се натам. За тук на къде хора? Добре, вау. Трябва мина тук. Да си убам се. Ох, майко, падна хора. Пише, да, водата е студена. Ще гледаме това как ще го мине. Уф. Има още много хора. Това е кофти, тъй като трябва да чакам още доста време. Ох, майко, тогава че става яко. С тази яка кола, вижте колко е готина. Това е Инфернос ли? Мисля, че Инфернос. Окей. Вау, още по-яко. Това е последния. Най-нитромен. Добре. Изкочи. Сега тук сигурно трябва нитро, за да мога да минете този лупинг тук. Виждаме колко добре го минава той. А това тук мисля, че беше кондицията на колата му цветът. Супер. Само да животът на колата е малко малко, ама. Ох, майко, тази я ремонтира. Супер. Ами, да, хора, мисля да... Да, това беше. Започваме. Пак. И да. Този умря. Мисля, че има още някой жив. А, има. Ей, този Ремо е хеликоптер. Да. Ами хора, тъй като ще трябва да чакам още много време, аз предлагам да започнем отново след като свършат всички. И да, хора, ето това беше победителят Ремо. Следващия мап започва след една секунда. Изтегля се. Бързичко. Оле-ле. Много силна музика. Окей, хора. Waiting for other players. Еми, окей, хора, чакаме да отидат другите играчи и... Започваме! Хора, ето, че започваме. Така. Карам тук по ето тези. Ма, мисля, че сгресих пътя. Не трябваше май да съм насам. Добре, вече голяма част от хората умряха. Точно голяма част от хората оживяха. Малка част от хората умря. Ох, майко. Тук като ли предстои трудна част. Мисля, че ако падна тук в тази вода ще умра. Тук ще мога да завия. А там ще взема лодка. Така, това не било вода. Тук ми е дало да мина. Така. Инфернос. Супер, я да че карам този готин автомобил.
Вече сме само двама живи. Само ще не само един, да. Да. За малко щях да бъда победител, ама... Какво се направи? Направих много грубата грешка и... Не трябваше да се случва така, ама... Без да искам. Иначе за малко втори. Аз винаги съм се затруднявал на мъта състезания с коли. Така че тази ще си бъде голям прогрес. Айде, този е готов. О, майко! Хейтнах. Е, сега че е готов. Преби се. Готов си, братле. Така, започва следващия мап. Чакаме всички. Радиоактив. Така, чакаме да дойдат още играчи. И да, хора, започваме, както знаете, след като всички дойдат. Преждевременно искам да ви покажа, че ейто тук, виждате, че няма българи. Само аз съм българин. Айде, почваме. Бам, балам, бам, балам, балам. Ама... Хора, сега ще видим този, дали се пресъка като мен. Jumpy Fighter 39. Дай га смуча. Сега да видим. Да, вау. Този вече е про... Ох, и той умра. Е, този тук оригинал е уинър. Той продължи, ама това беше много гадно, защото много прецакваше в началото. И аз просто знаех, че по този начин ще бъда прецакан. И мислях, че там не може да се стъпва, вижте са какво било. Да. Прецаках се. Затова мисля, че някой има вина, ама... Да. И да, хора, това беше сега. Сега ще видим къде ще ни изпрати играта и започваме отново след като всички са там. И ето това тук ще бъде следващият ни мап. И чакаме всички да дойдат. И да, хора, става само още един човек, затова реших да пусна вече. Да, почваме. Бн! Започвам. Така. Добре, как мога да съм такъв бот? Да, хора. Няма начин. Просто много прецакам. Аз умрах първи. Нямам думи. Те чак сега заредиха. Повечето. Този просто обмек, сега мисля, че умре. Да, мъртв е. Готов. Jumpy Fighter. И той умра. Предай се, бе, младеж. Така. Ма те са АФК като че ли? Е, джемпи. Босни още път. Само да са босни, Дани FC5 ще победи. Остат още 8 минути. Този май не знае са босне. Добре, този ден победи. Супер. И да, хора, започваме след като новият мап зареди. И всички се логнат. Вау, хора, мапът зареди и ще бъдам с... Ето тези джипарки. И ще чакам и другите да се логнат, да заредят и... А, не, почвам директно. Имаше 9 минути и 59 секунди, хора. Комет. Вече съм от мъртвите. Да. Ами, виждаме, тук има още много хора. Живи. И все повече тяхният брой намалява. Този тиер
MCZ или CZ. Знам точно как се направя с чете неговото име. Пицорка, ама не мога да ти прочета името. И Сиво или Цево Баба. Или... не знам. BABA. Което е по-малко вероятното. Се опитва. Калифорния също. И това... да, това само това са живите. Така, им. Добре. Този ти рейс съм Сизи, който казах. За инферно са. И цел баба го мина. А, онзи Калифорнията отпаднал вече, като гледам. Цел баба е малко по-напред от ти рейс съм Сизи. Да. Вече са на едно и също място. Така. Еми хора, ще видим кой ще бъде следващият победител. Хора, състезанието продължава още доста дълго време, така че ще видим. Ох, майко, какъв късмет само. Да. Ще видим кой ще победи. Уау. Той вече взе хеликоптерчето. Хънтър. И хеликоптера. Но, защото се обава. Той не може да го вземе. Уау. И да, продължаваме. Окей, хора, сега съм още един човек. Да, вече няма никой, който става. Тупът се бягаме с джипки. Оп. Така. Това съм от тук. Инфернос. Тук не трябваше да влизам с такъв мръсен дрифт. Колата ме подлъга. Така. Оп, и този умря. Не ми остават още малко хора. Те бочетата му сега започват. Този цел баба обаче е много добър на състезания. Личи си по всичко, но и той умра. Да. Ти рей съм Сизи. Имам чувство, че той ще победи. Да, той ще победи. Оригинал се реперна. И да, хора, ще се върнем след като вече всички са умрели, има само един победител. Хора, ето че всички сме тук. Имаме с победител. Беше оригинал победител на миналото и сега сме тук. Ще дали спром да кара малко назадно. Няма. Оп, майко. Добре. Сега ще видим какво ще направя. Нищо и половина за сега. Добре, само че трябваше да съм се засилил малко. Добре. Пак не направих нищо. Добре, първото съм се качил. Хора, сега ще идем на второто. Добре. Третото за малко. Нещо сега. Вече трима са умрели. Упс. Айде, горе съм. Ми остава съвсем още малко. Така. Това мен ми е доста интересно. За сега дори според мен това е най-интересното от всичките, които минах. Там у нези с колите и това. Така. Сега тук ще трябва да се засиля повечко. Писи тайгър. Сега с танка, че ли ще трябва да се возя? Явно. Но това знам, че моля подскача. Значи не съм сам. Добре. Навивам и тръгвам на някъде си. Добре, виждам на къде съм.
Еле. Свалихме доста живот на това чудо и вече не само двама живи. Чудо защо за да не остана победителя. Бандито. Тук е за нещо. Добре, хора. Трябва ето така. Това ще пробвам. Да. И айде, аз умрях. Имам победител, достойно победил над мен. И ще започвам отново след като всички дойдат на този мап. И ето хора, остава само един. Да, вече сме всички тук. И тръгваме. Това сме стоя нещо, което аз не обичам много. Един вече умря, не можа да разбера как. Тъй като ние тъмън започнахме, той вече умря. Добре, засилка. Необходимо ли е да питам? На... Вау! Видях просто и разбрах, че това няма да бъде за мен. И вече много хора измряха. Ще видим кой ще оживее. И да, ще започнем отново след като има победител и рундът е заредил. Окей, хора, Кюрт Зи е победител. И ще започвам отново след като мапът зареди и всички са там. И да, хора, ето че всички без един и двама други, които още теглят, са тук. И чакам всичко да стане както трябва. Та тук ще бъде рундът с тази кола, Инфернос. Мисля, че, не знам, може да я бъркам. Добре. Така. Добре. Ама! Не трябваше да се обръщам. Добре. Аз направо пробвах да сляза и умрях, защото виждах, че нямаше какво стане. Но този нещо е глично явно. И да, хора, ще се видим след като всички умрат и новият мап зареди. Окей, хора, Pro 100 Mac, т.е. не мога да къде, победи. И сега сме тук на мап само моторетки. Обаче, тъй като аз много обичам, когато съм на мап с мотор, не обичам много да бързам, обичам и тук да си правя така Sky Drift Show. Така. Вече сме само трима живи. Тръгвам. Добре. Умрях вече. Сега скочих от моторетката. И вече да, имаме изпобедител Наки. И ще се върнем отново след като рунда започне и всички са там. И да, хора, ето че започваме. Всички са тук. Това е мапът. Това е моята кола. С нея започвам. И да, там май трябваше да завия. Много голяма част от хората виждат, че се прецакат. Да. То слагам се щупи. Да ни FC5 си е добре. Трябваше да си или повече просто. Сега ще ги спектейтнем тези живите. Които са останали. Май само. А, има хора. Трима мисля, че са. Да. Наки. Сега ще го видим Наки, дали се прояви като състезател, добър състезател. Тук преводичката и продължаваме. Ще остат само той и Токатли. Така. Наки продължава напред. Токатли също е по неговите пети. Наки с успех. Токатли след него по същия начин. Така. Минава по същите места, където минал Наки. И сега, да, да видим дали Токати ще се хване на уловката на мапа. А, добре, няма. Ще продължи надолу, обаче от другата страна. Наки вече мина рампата. Токати... Да, Наки победи. И да, хора, надявам се видеото ви е харесало. Ако е така, може да харесате, да коментирате, да се абонирате за каналът ми.
И да, надявам се искрено видеото ви е харесало. И да, благодаря ви за гледането и до скоро!